Александър Карма е невероятно. Късто има екстремал. Много странно. Как не трябва ви точната като е? През цялото време си по жралото, по преката. Да, трябва да има такова. По имосто. А има и места, които са 90 градуса. Това е собственика. Това е нещо, което ще ни шлепя. Върни пак.